всички, аз съм Дани 123, а тук с мен е Нанси Нинджа. Какъв стил, нали? Оставя коментар. Например, кой кажеш? Някой. И днеска аз ще направя една готина къща, само че този път ще добавим и много по-други неща. И ще паузирам клипа и ще направя къщата, отново ще го пусна. А може да кажем малко? И върнахме се. И ето общо взето как изглежда къщата отвънка. Сега ще я покажа отвътре. Това конечно са бъдно. И залага просто когато снимам да направо логика за световно. Може да кажа нещо пак, Мира? Аз ще трябва да мълча през този клип и ти да си говориш. Това още не честно. Нали сега говориш, же? Чекай, че ми Заглуши микрофоната. Както вече земята съм я направил от две купчета дърво различни. Тук има две легла. Печка имаш там, тук са библиотеки. Библиотечки от тук може да гледаш. Тук има една печка, масичка и тук има още едно легло. И общо взето е това. Къщата е поне отвътре. Сега да спрем нещата. И аз бях Дани 123. Лайквайте, коментирайте и се абонирайте за канала ми. До скоро!